Проект Регионален туристически продукт, различното преживяване, качество, полза и стойност се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Регионално развитие, съфинансирано от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Община Варна. Безкрайната красота на морето. Българското море, на което Варна е морската столица. Разкошни плажове, джетове, плажни забавления и много изкушения във вашия ден. Морската гара на Варна е една от най-емблематичните врати. Старинни кораби, модерни яхти и морски развлечения. Но Варна не е само море, тя е прекрасни паркове, фонтани, модерен град. Сега ще ви пренесем в чудния свят на археологическият музей. Сред съкровищата на музея особено изпъква най-старото златно съкровище в света, Варненското халколитно съкровище. А после идва ред и на античните римски терми, най-голямата римска баня на Балканския полуостров. Прекрасният катедрален храм Свето Успение Богородично е един от символите на Варна. Катедралата е вълнуваща спирка от нашето емоционално пътешествие в пъстрия свят на морската столица. След застиналата мъдрост на катедралата ще ви срещнем с друг мистичен и незабравим свят – Аладжа манастир и неговия светлинен спектакъл. Този уникален паметник е издълбан в отвесни 40-метрови варовици. Разходката ни продължава, за да стигнем до делфинариума и зелените оазиси на града. В община Аксаково ви каним на разходка покрай Батова река и двете църкви в града – Свето Успение Богородично и Евангелската баптистка църква. Тук, в уюта на селските къщи, ще откриете чуден оазис от тишина, спокойствие и пълноценна почивка. Община Белослав. Посетете църквата Свети Великомъченик Димитър Солунски. Разгледайте природните красоти на резерват Ятата и си направете пикник край езерото. Открийте закътената Белославска пещера и след това се насладете на красивите изделия в музея на стъклото. Община Аврен. Изживейте една незабравима разходка с лодка по река Камчия и разгледайте религиозното и културното историческо наследство в етнографския музеен комплекс Свети Свети Константин и Елена и православния храм Света Великомъченица Параскева Петка. Община Девня ще ви срещне с уникалния природен феномен побитите камъни. Усетете духа на две антични епохи – римска и ранновизантийска – и разгледайте музея на мозайките. И се върнете отново в община Варна и региона за едно незабравимо и уникално преживяване – различното преживяване –